Здравейте и добре дошли на канала Avon Lady Kami. В това видео ще направя преглед на каталога за кампания 8 месец август 2022 година на Avon България, както и на лятната мини брошура, а за тези, които останат до край с мен, ще покажа и няколко страници от фокуса за представители. И така, останете с мен и приятно гледане! Както знаем, кампаниите на Avon вече са месечни, т.е. кампания 8 започва на 1 и приключва на 31 август. Имаме тази прекрасна корица и тук виждаме, че имаме и нови продукти. За разлика от другите каталози, този е така нелепен, а е като тетрадка. По-тънък е от обикновено и почти няма новини. И така, нека да започнем. Нетрадиционно, на първата страница още имаме съдържанието, както и знака, че Avon не тества козметика върху животни никъде по света. Ето тук може да видим предимствата на това да поръчваме от Avon, защото имаме много начини по които да поръчваме. За представителите също има много начини по които да си направят поръчката, а при тях хубавото е това, че те си ползват отстъпките, получават и награди, участват в различни програми, имаме безплатни обучения, регистрацията е безплатна. Така че тези от вас, които желаят да се присъединят към Avon и към моя екип, може да последват линковете под видеото в описанието и ще бъдат добре дошли при мен. А тук имаме и QR код, с който може да виждаме предложенията, които са в e-брошурата. Горе-долу всяка седмица се подновяват, имаме нови оферти, много интересни неща. И ето ги новините в тази кампания. Имаме две нови спирали, които са за обем, като едната от тях е водоустойчива. Цената им е 11 лева и 50 стотинки. От същата лятна лимитирана серия имаме и гел моливи, както и блясък за грим. Цената на гел моливите е 8 лева, предлагат ни се 12 цвята. Преди се ползваха с много добра популярност, така че се надявам и новите да бъдат добри. Предлагат ни се още и стик за устни и скули, три нюанса, както и хайлайтер пудра, която е 12 грама и половина, цена 14 лева. Имаме също така и комплект четки за грим. Нови цветове на лакове, лак за ногти с 3D блясък, цената му е 6 лева. Умишлено не съм закупила тези продукти, после ще ви кажа защо. Новина в тази кампания, аромат за дамите от чудесната колекция Summer White. Той се нарича Summer White Hawaii. И е с аромат на кокосова вода, франджипани и плаваща дървесина. От ароматизираното кръгче аз поне усетих само франджипанито. Цената му е 14 лева 50 мл. Извинете, 14 лева е туалетната вода и ролонът, а самия аромат е 11 лева. Т.е. за 3 лева получаваме и рол-он. С поръчка на продукт от брошура, мини брошура или дигитални оферти в кампания 8 може да закупим душ гел 500 мл на цена 4,19 лева. Виждате колко много са предложени. Имаме и други предложения, които са с поръчка на продукт от брошура или листовка. А тук имаме бонус оферта, т.е. с поръчка за 25 лева от същите брошури. Може да поръчаме и ето тези продукти.
If Confidence, например, на цена 18 лева, 50 мл и 4,60 лева мини аромат. Цената на лукс също е примамлива. Нощната златна емулсия е 12 лева. Така че имаме и аромати, имаме и козметика. Тук виждам нещо интересно, в смисъл, че повечето спрейове за тяло са на цена 4,49 лева и имаме два, които са на оферта за 3,29 лева. Това е топ оферта на сезона. По същия начин продължаваме и с ароматите. На топ оферта е Persif Duo, 18 лева. От мъжките аромати това е един от новите Full Speed Gamer, също 18 лева. Имаме такава оферта и за Аню. Дневните кремове са на цена 21 лева. Това е страхотно, защото лятото наистина трябва да се пазим, а всичките имат слънцезащитен фактор от 25. Нощните кремове са 25 лева. Топ оферта. Наистина страхотна оферта за гланцовете за устни, новите. Препоръчвам ви ги горещо и тук цената е само 7 лева. Сега в кампания юли мисля, че беше около 9,50 лева. Passion Dance Dark е на цена 11 лева топ оферта. Другите са по 15. Грижите за крака. Но тук имаме вече споръчка на продукт от брошура и тъй нататък. Хубавите маски са на цена 6,50 лева, а другите грижи за стъпала са на цена 3,50 лева, също на оферта. Топ оферта имаме за серума за коса Supreme Oils, която е 5,50 лева. А тук виждаме най-различни цени. По същия начин и аргановото масло е 5,50 лева, серума за дисциплинирана коса, а пък този, който е с кристали, е 5,30. Страхотни цени за тези серуми, тъй като напоследък са към 7 лева вече. Аромати. Знаем, че на Avon най-силната страна са ароматите и ние продаваме най-много аромати в света. Тук имаме една оферта, която е за няколко страници. Започва от тази страница, 34-та. И тя е, че два аромата са на цена 57 лева. Като изключение правят новите лимитирани от колекцията Luck. Това са Also Loved и Also Free, които два са на цена 52 лева. Това е една страхотна оферта също така. Знаем, че сега, когато излязаха, те бяха на цена 29 лева. И така, нека да видим кои други аромати може да вземем. Два за 57 лева. Луксозните Today, Tomorrow, Always. Включително и мъжкият. Attraction. Много видове. Sensation. Game. Максима, както и Максима Айкън. Тук също имаме и Лумината. И това бяха ароматите. Сега продължаваме с мини ароматите за 6 лева. Мини спрейовете по-точно. А 100 мл ароматите Today, This Love и Attraction са на цена 46 лева. Още един нов аромат дамски в тази кампания. Това е Little Black Dress Lace. Преди имаше същия аромат, лейс означава дантела. Това е цитрусови плодове, жасмин и течен кехлибар. Цената му е 24 лева за 50 мл. Мисля, че нямаме мостри на този аромат. Да си го припомним. Ето и Little Black Dress, колко неща се предлагат от него. Споръчки на продукти от брошура и мини брошура, дигитални оферти са тези предложения. Малко висока ми се струва цената на
Дезодорантите 8 лева с поръчка на тези продукти. От мъжките са представени само 4, от дамските 3. Но по-добре от нищо. Faraway. Faraway Aurora, който мисля, че е много хубав летен аромат. Цена 25 лева. Имаме и мостра. Faraway Beyond, парфюмът с най-висока концентрация на масла изобщо в Avon, ако не се лъжа. 28 лева. И от следващата кампания ще имаме нов аромат в тази колекция, който се нарича Faraway Splendoria. Той ще бъде с бяло агарово дърво. Сега може да си закупим или мостра, която е 99 стотинки, или мини спрей, който е 6 лева. Аз вероятно ще се възползвам от тази възможност. Оферта 22 лева са едни аромати, които мисля, че скоро не сме виждали. Това са Viva La Vita и Rare Gold. Не знам доколко Rare Gold е летен аромат. Който го обича, нека да ми каже дали го ползва лятото. И в Privé 29 лева. Колекцията Soft Musk, ароматите са 11 лева. Хубави аромати, направо без пари. Pour Blanca 14 лева. Поръча и Мостра Пърсив за 79 стотинки. Подкрепи каузата на Avon срещу рака на гърдата. Това е интересна идея, но може би 10 стотинки отиват за кампанията. Celebre. О, 16 лева. Доста. Комплекти, идеи за подарък. И от Planet Spa, и от гримчетата. Avon срещу рака на гърдата. Една от благотворителните кампании. 100% от печалбата на всеки продукт се дарява за каузата срещу рака на гърдата. Предимно за фондацията 1 от 8. Аромати за мъже. Започваме с офертите за Mask Plus и Individual Blue. 14 лева. Нов аромати за мъжете. Black Suit Secret. Цена 27 лева, в комплект с Roll-On е 30 лева, а ароматът е на червена ябълка, чувствен тонка лактон и велурен завършек. Нямам представа какво е тонка лактон. Тонката е сладка по принцип, тук пише, че имаме балсамови и кремообразни нотки. Ароматът ми хареса. Всъщност всички аромати на мъжете ми харесват в Avon. Full Speed, Black Silk Touch. Още един нов аромат за мъжете. До тук имаме два мъжки, два дамски аромата нови. Той е от колекцията Wild Country и се нарича Rush. Аромат на черен пипер, лаванда и акорд кедрово дърво. Цената му е 24 лева. В комплект е 28 лева. Душ геловете за коса и тяло са 6,50 лева. Сент микс са 11 лева. По-точно те са Сент фор мен. Много хубави аромати. Ето още душ гелове за мъже. И в тази кампания имаме нов, който е с аромат на див ревен и земно сандалово дърво. Аз го закупих. Ето как изглежда. Това е обем 500 мл. Показвам го и в първата си поръчка за кампания 7. Може и там да го видите.
Обогатен е с натурални екстракти и също така са с рециклируеми опаковки. Цената му е 6,30, а на 250 мл е 3,50 лева. Ежедневна грижа за мъжете, аксесуари. Ежедневната грижа, два са за 7 лева. И стигаме до грим. 400 пленяващи нюанса във всяка брошура. Качество тествано от множество бюти блогъри и продукти, обичани от милиони жени по света. Това ме подсеща, че сега имаме академия за инфлуенсъри и има едни момичета, които се надявам, че скоро ще видим. Това са ето тези прекрасни дами. И така, след тази скоба да разгледаме какво ни предлагат в тази кампания. Новите лакове, 25 цвята, разбира се и топ лак имаме, имаме вече и база за ногти с гел ефект. Те са с гел ефект, докато лаковете са от бързо съхнещите за 60 секунди. Моливите за очи, които са на супер оферта, 4 лева с поръчка на продукти от... Бронзовата пудра е 13,50 лева. Тук имаме кремообразен руж, който е 11,50 лева. Основите за грим са по 9 лева. Серумът е 11 лева и 49 стотинки. Много хубав продукт и тук е на страхотна цена. Новият от кампания 7, балсам за устни с цвят. Цената му е 9,50 лева. Много хубав продукт. Има и остри, така че може да се избере спокойно цвят. Може да се купят и повече цветове, разбира се. Грим продукти на оферта. Спиралите. Еуфорията е 9,99 лева, другите са по-скъпи. А, спиралата Legendary Lens за последен път в брошура. Интересно. Тя толкова наскоро излезе, защо ще е за последен път в брошура. Грим продуктите на Lux. Две в едно фондютен и основа. Много добър продукт. Грижа за ноктите. Color Trend. Имаме ново фондютен с естествен завършък. Цена 8 лева, 30 мл. Придава свежо и меко матово покритие, което изглежда естествено. С кокосова вода, слънцезащитен фактор 20. Устойчив на топлина, влага и спотяване. Също така имаме и водоустойчива матираща пудра, цена 11 лева. Тя, доколкото си спомням, беше със слънцезащитен фактор 12. Общо взето се грижи много за, и за нашите тинейджери, както и за всички други. Целите на Avon. И продължаваме с Spa и Tonus. Любими страници с пижамки, с дифузери, свещи. Тук малко са високи цените. Новия аромат на дифузер е касис, роза и кедрово дърво. Не виждам. А, 80 мл. А свеща 24 часа гори. Пижамката е 100% памук на цена 50 лева. Чорапките са 7 лева, полиестер и еластан. Тук също имаме пижамки. На мен тази много ми допадна. Тя също е 100% памук. Тази е 100% памук с много красива дантела.
Тук имаме нов сутиен. Цена 36 лева. С дантели. Те са без закопчаване, водят се невидими. Имаме и страхотни дантелени ленти за бедра. Надявам се да са налични. Ново, отново имаме тюрбан за косата. Имаме флорална кърпа. Изработени са от 100% полиестер. А ето и козметика за тяло, Planet Spa. Маслото за тяло, което е от серията Юрведа, е на цена 8,49 лева. Това е добра оферта. Виждате, че другите са с 1 лев повече. Даже 1,50 лев. За последен път в брошура е серията, която е с моринга. Мога да ви я препоръчам, особено измиващата пяна, почистващ муса, извинете. Според мен е най-добрия подобен продукт в Avon. Маските за лице на Planet Spa са на цена 4,29 лева. За последен път е аюрведичната. Пяна за вана 4,29 лева са тези двете, а другите са по 5,29 лева, 500 мл. Грижа за лице. Разбира се, започваме с Мерцедеса в Avon, Аню. И серумът с протинол. Страхотен продукт, препоръчвам ви го горещо. И тук имаме различни продукти, които са на оферта с поръчка на други продукти. Тук вече са без поръчка на други продукти. Имаме комплект, който е 32 лева. Кремът Supreme. Тук така скъпичък ми се вижда комплекта с ампули с тетрапептиди. Но затова пък маските за лице са 8 лева. Препоръчвам горещо също така и тази четка за маска за лице. Clear Skin, имаме нов продукт, който е терапия за несъвършенства. Подобрява текстурата на кожата само за 3 дни. Помага за възстановяване на баланса на повърхността на кожата с млечна киселина. Хидратира. Има цика, колоидна овесена каша. Подобрява текстурата на кожата, като изчиства мъртвата кожа с салицилова киселина и пшенични кълнове. Цената ѝ е 7 лева и 49 стотинки. Мисля, че е 30 мл. Не, 50 мл. Терапията за несъвършенство. И тук ни се препоръчва цялата серия. Почистващ продукт, терапия за несъвършенство и маска. Която се прави, разбира се, веднъж седмично. Серията с канабис сатива. Новите маски за лице тук са около 1 лев по-евтини, отколкото в кампания 7, така че аз лично тук ще си купя. Nutra Effects. Малко слънце защита сякаш е застъпена в този каталог. А този продукт все още е неналичен, мисля, че никой не го е получил още. Имаме 30 фактор, 15, добра слънцезащита, надеждна. А от Care отново излизат маските за лице, които са с авокадо за суха кожа, другата е с алоа и краставица за нормална и грейпфрут за всякакви типове, за сияен блясък. И идва време за мода. Този път ни съветват, забелязвам, да сканираме QR кода,
да поръчаме по-лесно. Преди ни съветваха да се обърнем към представителя си, да ни даде линк към неговата брошура. Но това е друг начин да можем да си поръчваме. Както от представител, така и само. Нови чанти, толт чанти, които са доста големички. 42 на 31 на 14 см. Тук имаме едни много приятни чанти през рамо. Може би вече повечето от вас са си закупили. И сега ни се предлага и в зелено. Може би, ако сте гледали видеото с първата ми поръчка, сте забелязали, че кутиите за бижута бяха точно в този зелен цвят. На оферта, на бонус оферта с поръчка на стойност 25 лева, може да закупим тези гривни за 12 лева, комплект гривни и часовник за 30 лева. Часовниците са с силиконови каишки. Гривните са, според мен, 6 броя. Да, 6 броя гривни. Нещо може би ето като тези. Продължаваме с новите неща. Виждаме интересно предложение. Смисъл, че тук е не само часовник, а имаме и обици. Това е една чудесна идея за подарък. Даже са три чифта обици, много приятни. А тук имаме комплекти, като единият от тях е с 18 каратово златно покритие, а другият е с сребърно. Нека да ги видим как изглеждат. Аз си закупих този, който е с сребърно покритие. И ето го как изглежда. Всъщност това е от другата страна. Това, което ме привлече в този комплект, са обиците. Погледнете колко са интересни и не са новинче. Това, което ми допадна най-ново в тях. Цинк месинг, 42 плюс 9 см висулката. Детелинката е 2,4 см, а обиците са 2,7 на 1,1 см. Цената им е 16 лева. Цената на комплекта е 16 лева. Имаме също така и рокля, която е памучна и 5% еластан. Предполагам, че е трикотажна. Изглежда приятно. 39 лева. Интересно, което ни се предлага тук е, са тези очила Harper. Това са очила с лещи с покритие за синя светлина, които блокират до 30% от синята светлина, която идва от екрани, от компютри, от телефон. Бях ги поръчала, но за съжаление още ги няма. Смятам, че е нещо много полезно. Също така, подобни в оптиките са трицифрени суми, а тук ни се предлагат за 18 лева. Часовник, 76 лева. Тук имаме чантата, мисля, че е нова в розово, 85 лева. И имаме една много приятна рокля, която е полиестер, вискоза и еластан. Тя е 70 лева, като този принт е направен за Avon. Изглежда много приятна. Малко е късичка, но се надявам, че моделът е доста висок. Тук също имаме интересни модели. И ето новите бижута, които съм закупила и аз. Ето пръстенът как изглежда. Цинк, акрил, камък с истинско цвете, размери 6, 8 и 10. И от тази страна. Мисля, че е много красив. Цикламане, при мене няма жълто цвете или то така е скрито. И много се колебаех дали да поръчам това колие или другото.
Но реших да си поръчам това, което е по-дълго. Ето го как изглежда и то. Има много цветя. Колието, дългото колие е стомана цинк акрил 80 см. Украшението с овална форма с изсушено цвете. 3,5 на 2,6 см. Цена 16 лева. Дължината е без да може да се регулира. И това е красивото колие. Мисля, че тази година такива колиета ще бъдат много модерни. Изобщо колиета, пръстени. На мен лично пръстена ми харесва повече. Така. С това се свършиха продуктите, които съм купила предварително. Смарт-часовници. Може да видите какви са им функциите. Сложете на пауза. Други часовници. И тук вече имаме разпродажба. Тези чантички са много симпатични. Имаме нова раница, която е също с ексклузивен печат на Avon. Виждам този път, че през рамките са по-широки, преди ги правеха доста тесни. И имаме само с един джоб отпред, който е с цип. Раницата е на цена 26 лева, направена от полиестер. Аутлет. Тук виждам един хубав парфюм. Този лосион също е много приятен. И продължаваме с грижи за косата. 700 мл. Шампуани на цена 8,30 лева. Спрейчета за косата имаме също 7,50 или 7 лева. Имаме ново спрей терапия двуфазен. За него какво пише, че с възстановяващ комплекс, подпомага за възстановяването на косата, нейната сила, жизненост. 100 мл. На цена 7 лева. Без отмиване. Шампуани, балсами. Боята за коса тук вече е 13,30 лева. Дано да направят някоя седмица оферти за грижите за коса, защото ми струва, че всичките са доста скъпи. Ето сухия шампуан, примерно 10,30 лева. Ножиците са 16 лева. Така ми се струва доста високи цени. Encanto, луксозната грижа за тялото. 4 аромата. Грижите за краката имаме нова колекция с магнезия и витамин Е. Облегчава уморените стъпала, ароматизира и освежава. В комплект може да го закупим за 8 лева. Имаме разтвор за стъпала и спрей за стъпала, който е за стъпала и обувки и няма миризма. По-скоро това, което е на кръгчето, ми се струва, че е аромата на серията Footworks. Най-различни спрейчета, кремчета, масло, аксесуари, инструменти. Тук имаме различни депилатуари, самобръсначки, епилатори. Имаме и охлаждащ антицелулитен гел. Поздравяваме Иван с това, че предлага този продукт през лятото. И цената също му е добра, 7,30 лева. Интимните гелове са за 4,60 лева. Имаме най-различни спрейове, спрей олио. За децата
шампуанчетата на Naturals, серията Frozen и нови или по-скоро преопаковани имаме продукти от колекцията Care, която е за тяло. Новите опаковки са рециклируеми и специално авокадото имаме хидратация до 48 часа. Предлагат ни се душ гел, лосьон за тяло, 400 мл мултифункционалния крем на цена 9,30 лева. Мисля, че преди не са стигали повече от 7 лева. Но пък крема за ръце, и той е 3 лева, 75 мл. Пише, че е с плътен вид. За кожа с плътен вид. В комплект може да закупи мултифункционалния крем и душ гел за 12 лева. Душ гелът е 400 мл. Другите две серии, които са обновени, са рециклируеми опаковки. Това са серията с нар, серията с какао. Ужасило на момичетата, лошо им стане, като видят каква е цената на крема. Но ще се чакат оферти. Надявам се, че ще има. Надявам се. Тук имаме серията с краставица и алое. Тази с макадамия. И ново имаме серия с мултибиотици. Предлагат ни се мултифункционален крем 9,30 лева и крем за ръце за 3 лева, като комплект е 9 лева. Комплектът е 9 лева, а само кремът е 9,30 лева, като грамажите са запазени. Така, какъв е този нов мултибиотици крем или крем за ръце? Това са пребиотици и постбиотици, които подпомагат здравето на кожата. Действат в хармония, активно хидратират сухата и чувствителна кожа. Мисля, че пише, да, че са словесени ядки и ванилия. Пробиотици, постбиотици. Така, пяна за вана, 1 литър на цена 8 лева. Обогатени с натурални екстракти, с изключение на пяната лама, детската. И имаме рециклируема опаковка. Душ геловете, които са с дозатор. Цена 8 лева, обем 720 мл. Нещо съвсем са залепени страниците. Ето ги и летните сделки. Тук са добри цените вече. Бих казала. Три лева са тези душ гелове, 250 мл. Включително и малинката. Нов аромат имаме в Senses, пяна за вана, душ гел, спрей. Това е розова кокосова вода и драконов плод. До сега такова не се е предлагало. Пяната за вана 8 лева 1 литър. Душ гелът е 3,50 лева. Имаме и комплект за 11 лева. О, комплектът е страхотен. Пяна за вана, душ гел, 250 мл и спрей. Всичките тези три продукта са 11 лева. Иначе са около 16, може би. Всъщност не, пяната за вана е 500 мл, не 1 литър. Да, извинявайте, малко се забавих тук. И на задната корица офертата е за парфюмните спрейове, които са 75 мл, 8 лева на оферта с поръчка на продукт от брошура, мини брошура и дигитални оферти. Така, разгледахме каталога с красивата корица. Сега нека да видим и мини брошурата, която е с супер предложения. Ароматите 30 мл 10 лева.
Тук имаме хубави комплекти за мъжете, особено този, който е Senior Impact. Ако си нараних пръста и не мога добре да разлиствам. Incandescent Sense комплект. Оферта, два моноаромата за 16 лева. Тук спрейчетата са 5 лева. Това също е добра оферта. Този прекрасен матиращ крем за лице е 14 лева. Мини кремчетата са по 6,50 лева. Крем Legend 6,50. Спирала с молив за очи. Това според мен не е молив за очи, ами е очна линия. 14 лева. Да, ето, отгоре го пише. Да, много добра оферта е тук. Крем геловете 3,70. А тук имаме комплект. Надявам се или не. Не е комплект. Серията на Planet Spa с зелен чай. Много приятен аромат. Мисля, че за лятото ще е чудесен. Имаме дори и твърд сапун. 75 грама за 5 лева. Течен сапун с макадамия. Грижи за ръцете. Тук имаме чанти, часовник, пижамки, най-различни. И също така балсамчетата за устни на Color Trend, които са и много вкусни. Мисля, че имаха и слънцезащитен фактор. Тази мини брошурка е валидна за кампания 8 или месец август. И остана да видим някои страници от фокуса за представители. Както знаете, той изглежда по същия начин, както и каталога, само отгоре пише фокус и разбира се е много по-малък. Така, тук имаме оферти. Имаме си съдържанието и това, което мога да ви покажа е една страхотна лотария, която ще бъде за представителите. И вижте, че имаме 12 кафе машини Nano Presso. Това е нещо много хубаво, прави страхотно кафе, освен това е много мъничко. Моя съпруг беше дал около 300 лева за такава машинка и сега си я носи навсякъде. Та, който има поръчки за 25 лева, ще участва в тази лотария. Така че пожелавам късмет на всички. Тук имаме повече продукти от Avon. Срещу рака на гърдата. Съжалявам, че тези предложения не са изнесени отделно. Така както, примерно, на времето бяха лого колекциите, за да може и нашите клиенти да си купуват такива продукти, да ги виждат всичките. Мисля, че би било много по-удобно. И тъй като съм в Анио клуба, другото предимство, което имам, освен подаръците, които ви показах в първата си поръчка в кампания 7, това е, че имаме намаление на този комплект, който е на задната корица. Намалението е 5%, но все пак е намаление. За съжаление, тук не виждам да ни подаряват каталози. Имаме 3 нови продукта, които ще бъдат в кампания 8. И също така ни предлагат и 5 мостри. Ако аромата Сплендория ми допадне, мога и да го поръчам. Но жалко, че не ни дават каталози. Преди ни даваха по 5 каталози, после по 3, а сега ги няма. Може би защото може да си направим абонамент за тези 3 месеца. И разбира се, тук да ви поканя да се присъедините в моя екип, като връзките за регистрация в Avon са под видеото ми в описанието.
Сега е момента в кампания Юли да се присъедините, защото имаме и страхотни награди, които са за 3 месечието. За съжаление, тук не ги видях в фокуса, за да ви ги покажа, но се надявам с някои от следващите си поръчки да ви ги покажа. И така, заповядайте, регистрирайте се, безплатна е регистрацията и ще ми бъде много приятно да общуваме. Благодаря на всички, които бяха до край с мен. Ако това видео ви е допаднало, дайте му палче нагоре. Абонирайте се за канала ми, ако още не сте абонирани за него. Натиснете камбанка, за да получавате известие, когато имам ново видео. И ви пожелавам едно хубаво лято, весело, с настроение. И така от мен приятна вечер, хубав ден и до скоро!